Ами, Иринке, ти си много хубава, много красива. Пееш, спри, пееш много хубаво. От един клас сме. Ще заминаваш в Русия на 20, ако не се лъжа. На 20, тя вчера ми кача на 20. И така, абе все хубави работи мисля за тебе. А ти какво мислиш за мен? Ири, много си красива, много хубаво пееш, имаш много яки очи. Това е Ири, сипи ми. Ние с Сеси сме свили на светлинни години. Аз съм космонавт. Викай ми дядо Коледа от Дългопол до Варна. Влака ще палим! Влакът. Влака ще подпалим. Ай, чао. Ако имате още въпрос, задавайте тук. И сега. Просто да